Здравейте! Аз съм Ивалина Трайкова, член на Съюза на екскурзоводите в България. По случай честването на 100 години от обявяването на Варна като курортен център, днес аз желая да ви представя за парковото пространство пред археологическия музей. Една от най-известните и интересни сгради на град Варна е тази на археологическия музей. Тя се намира на булевард Мария Луиза в ляво от община Варна и е известна не само със своята привлекателна архитектура и историческа културна експозиция, а също така и с парковите пространства пред и около обекта. Изградена в края на 19 век за целите на девическа гимназия, а малко по-късно през 20 век, през 1978 година, архитектите Варожан Маноян и Кольо Генчев се заемат с изграждане на парковото пространство. При изпълнението на проекта, оградата на гимназията значително е отдръпната навътре с цел изграждане на парково пространство. Малко по-късно от булевардите Сливница и Мария Луиза е откъснато малко пространство с цел създаване на пешеходна алея, пейки и кътове за отдих. Изградени са фонтаните, чиято прохладна вода освежава въздуха през горещите летни месеци. По-късно е със заслания алеите, поставя се парково осветление. Архитектите намират връзка между отделните елементи на проекта и създават кътове за отдих. Това е едно от местата на Варна, където човек може да се разходи, като ползва пешеходната алея. Тя се намира в сърцето на града, между големите пътни артерии и представлява свеж и привлекателен обект за отдих. Също така пространството около музея е заето и от други известни исторически паметници, един от които е този в чест на падналите войници от 8-ми приморски полк в Сръбско-българската война. Той е изграден в края на 19 век. В днешно време парковото пространство около археологическия музей е привлекателно място за отдих за варненци и гостите на града.